Разположите Перфанов, с какво участвате в тази изложба? С тази картина отгоре на Дионис. Защо избрахте да рисувате точно него? Защото първоначално се чудих и не знаех и моята приятелка Елена ми даде идеята да нарисувам Дионис и ми хареса и затова го нарисувах. Какви техники използвахте? Рисувала съм с химикал и фона го нарисувах с маркер. Да, на хартия. Това е. Какво получихте сега след изложбата? Значи получих грамота и ето тази фигура. Маска на тракийски владетел. Страхотно! Поздравления за успеха! Господин Ташев, защо избрахте да купите точно тази картина на представителката на хуманитарната гимназия? Всъщност избрах 3 картини. Това беше първата, тъй като веднъж тя е точно в центъра, т.е. в началото на изложбата, на най-доброто място поставена, по най-добрия начин, но това наистина е едно постижение, изключително за такъв млад човек. По такъв начин изобразени всички сценки, фигурата и състоянието на Диониси. Впечатлен съм. Освен, че се занимавате с други неща, сте и творец. Как оценявате тази изложба на децата? Оценяваме с огромно възхищение съм, очарован съм и с благодарност към организаторите, че ме поканиха и от името на Цветан Симеонов да изразя неговата благодарност и подкрепа и моята като председател, Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Аз съм всъщност заместник-председател на изпълнителното бюро към палатата, към търговско-промишлена палата и председател на Асоциация Труд, здраве, безопасност. Освен, че съм очарован, подкрепям идеята и движението и мисията на движението на просветителите за създаването на такава организация от часове, открити часове, така мисля, че са точно в училищата, с цел развитие на способностите на децата, тяхното ограмотяване в областта на културата, но и тяхното насочване към съотношение, към участие и една изразителност към хората, които след това ще се наслаждават на тези творби. Така че ще ги подкрепяме движението на просветителите в инициативата им Долината на тракийските царе с намерение като признание от ЮНЕСКО на кампания, подкрепена от ЮНЕСКО. Значи аз съм проявил амбиция да ги подкрепим. Идва летния сезон, в Царево да има такава организирана изложба и часове открити в училищата и в Созопол. Ще се опитаме в Бургас и на други места.